Вървим по оня ръб, ами ако е истина, ами ако това наистина е възможно. Може би най-неочакваното предизвикателство от това, с което се сблъскахме по принцип е COVID и затварянето на нашите зали, които ние с изключително голяма любов сме създали, за да може нашите обичайни да се чувстват като вкъщи. Тогава трябваше много бързо да се пренастроим, така че онлайн да предаваме любовта и вярата си в тях. Това беше нещо, на което не може да се научим. Най-забавната случка. Зависи за кого е забавна, но общо взето най-забавната случка с тях е, може би, когато започнем да обръщаме на смях сложните задачи в залата. Тоест, всяка една задача може да бъде решена по различен начин, но чувствата, с които свързваме с решаването, вече определят за това дали ще вярваме в себе си или не. Когато всичко мине през играта, когато всичко мине през това, че сякаш е несериозно, когато мозъкът бъде така излъган в кавички, че нещата се случват лесно, тогава и човек по-лесно се подава на това да се включва.